Vlakът София Бургас, в купето бяхме трима, младата ма по-пияц. По път си четеше вестник, дамата ме гледаше, аз си свирех на гитара и я гледах в заглас. Тя красива, много само с поглед ме плени, а очите й красиви, като истински звезди. Стана ми горещо много по-високо, аз завях и помислих си тогава, може би това е грях. Влезе в тунела и до нея седнах аз и започнах да целувам устните изборна страст. Тя отвръщаше ми също, стана ми горещо чак и целувах я по-силно и косите разпилях. Чудо се видях тогас, вместо русите кадрици попската брата държах. Извинявай, дядо попе, аз помислих, че е тя, нищо, млади момка.